От 1 юли границата за достъп до семейни помощи за деца се увеличава на 400 лева, напомнят от регионалната дирекция за социално подпомагане. До сега тя беше 350 лева. Разширяването на достъпа има отношение към най-масовото подпомагане, месечните помощи за отглеждане на дете до завършване на средно образование, но не повече от 20 годишна възраст. Новата граница е валидна и при определянето на правото за получаване на еднократна помощ при бременност, целевата помощ за първокласници и месечната помощ за отглеждане на дете до навършване на една година. Доходният критерий не се отнася за семейства с деца с трайни увреждания, деца с един жив родител и деца настанени в приемни семейства или при роднини и близки. Размерът на еднократната целева помощ за ученици, записани в първи клас на държавно или общинско училище е 250 лева. Заявлението се подава след записване на детето в първи клас, като крайният срок е 15 октомври. От 1 юли до 30 октомври се приемат и заявления за помощи за отопление. Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40, ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80, салатата буле и пърлинка от пресен лимец. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми или ядки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня.